Здравейте всички! Правя това видеообращение с идеята да отговоря на много въпроси, които се появиха покрай моето завръщане на комикс сцената в България. Като не знам дали ще успея да отговоря на всички, но просто опитвах се във времето да отговарям писмено по-отделно на всеки. Стана сложно, затова се опитвам сега в компактен вид да отговоря на всичко, което мога наведнъж, за да не ми се налага да си губя времето с пояснения по разни посоки. Основно се обръщам към хората, които не са чували за мен, защото има такава голяма група и на доста от тях им дойдох изненадващо от никъде. Затова сега ще обясня малко как стоят нещата. Като за целта съм поотделил така по-важните въпроси по темата и ще се опитам сега да бъда максимално ясен, за да не се налага да повтарям всичко. Започвам с така най-основния въпрос. Всъщност е кой е Сатанасов, като въпросът не беше поднесен точно така. Беше по-скоро от типа на какъв си тия цървул. И сега ще обясня какъв цървул съм аз. Нещо, което не трябва да тръгне много далечно, като цяло историята е така дълга, сложна, но ще се опитам да обясня сократце какво представлявам. Казвам се Даниел, занимавам се с рисуване от много време. Моята голяма любов са комиксите, но в същото време се развивам в много различни сфери и работя в много различни сфери професионално като художник. И една от основните причини да съм така слабо познат в социалните мрежи и въобще в България като автор е, че дълго време се занимавах с други неща и стоях така малко в сянка, умишлено, защото и самия аз не обичам много да кисна в мрежите и въобще да бъда особено активен там. Нали? Имам така, усещам като загуба на време, вместо да правя нещата, които искам. Това, което искам да кажа е всъщност, че занимавам се с манга от средата на 80-те, може би. Това е време, в което още самото понятие манга не съществуваше в България, пък и по света, нали, на Запад. Дори в Япония имаше така, имало, аз тогава нямах много връзки с Япония, но в последствие нали, успях да се свържа с хора и да говоря с хора от индустрията. Дори по това време, нали, самите японци не са така много наясно какво точно е манга. Това е тема, която е също един от въпросите, които ми задавахте, но е нещо, което ще се опитам да отговоря на него в отделно видео, защото наистина е много дълга тема и има нужда от повече обяснения. По една случайност просто попаднах на едно аниме, в което се казва Техническа полиция, някъде в средата на 90-те. На 80-те, пардон, когато бях съвсем малък, бях на някакъв, бил съм на първите класове някъде, първи клас някъде, нещо такова. И първи-втори клас, може би. И от тогава за мен това беше естетиката, която исках да следвам. И всъщност от тогава започнах да се интересувам от специално от японски комикси, от японски анимации, от всички тия неща. И в годините започнах да се така образовам и да функционирам в тази посока, да рисувам нали, по този начин. Като цяло обичах комикси още преди да срещна японските анимации, японските комикси. И за мен беше интересно да се развивам в тази посока и да правя комикси аз самия. Вече в последствие, когато видях мангата като естетика, усвоих този стил и започнах да работя упорито в тази посока. В годините просто съм правил какви нещо роти, само да се снабдя с нещо, което на българския пазар го нямаше. Говоря ви за времето преди промените, по времето на социализма, когато нямаше интернет, нямаше връзка с чужбина толкова голяма и просто единствените ми два, да кажем, прихода на информация бяха видеоигрите, които в тези години бяха 90% японски, да кажем нещо такова, макар и но графиките в игрите се личаха, нали, тази естетика на мангата и на анимето се личеше още тогава. И другото беше пиратски видеокасети, от където можех да се снабдя с тях. За много от вас пиратски видеокасети може би не означава нищо. Но в тези години това беше така една индустрия, която беше полулегална, да го наречем. Не всеки притежаваше устройства, които прожектираха видеофилми на касетки. И всъщност имам голяма колекция от видеокасети, която още се пазя, но е пръсната на много места. И си ги пазя със сентиментална стойност за мен голяма, защото някои от тях в последствие нали, по какви канали съм си ги поръчвал, намирал и така нататък, но това е друга история. Специално за моите комиксови произведения
защо твърди, че са първата българска манга? Това е нещо всъщност, което аз не твърдях, нали, отстрани ми го казаха, аз не го бях отчел, но сега го използвам така от една страна да провокирам хората, от друга, защото е вярно. И всъщност хората сами са ми казали, че това ги е впечатлило най-много. И конкретно за комикса Beyond, който за повечето от вас излезе сега пред няколко години, всъщност това е произведение, което за първ път излезе на пазара 2000 година. В списание Егоист беше публикувано за първ път в едно култово списание от преди 25 години. И там, всъщност там започна цялата работа. Аз бях още студент тогава. Обадих се така да видя просто ще има ли интерес към моите неща. Хората ми приеха, то беше така доста напредничаво за времето си списание. Приеха ме радушно, влязох вътре, започнах да правя неща. Всъщност доста от хората, които ме знаят, всъщност не знаят от тогава, което за мен е изненада. В последствие работих по различни проекти в различни списания, оформих се като комикс художник и той е един от младите комикс художници. След това Beyond мина второ издание в списание Дъга, което беше между 2003 и 2005 година. Това е така едно преклонение пред оригиналното списание Дъга, което пак може би не знам колко от вас са го чували, но оригиналното списание Дъга е основата на комикс културата в България по времето на соца. Въпреки че преди това има и други списания и вестници, които публикуват комикси, но специално Дъга беше сборник от български комикс художници, които за мен бяха просто абсолютен пример за това как трябва да се правят комикси. Така че след години, всъщност група по-млади художници, в която бях и аз, започнахме да правим ново списание Дъга. Сега има трета версия на това списание, в което пак участвам. И въобще кашата е пълна, но се надявам, че постепенно хората ще започнат да учат така хронологията и всички тия неща. За който се интересува, не е трудно да се намери информация. Така че специално комикса Beyond е вече на 25 години, въпреки че идеята за него ми хрумна преди около, може би, 30. Защо е манга? Манга е защото естетиката, която използвам там, плюс технологията, нали, така се придържа към установените канони, грубо казано, но към установените правила, нали, които отличават мангата от обикновените комикси. Не отричам, че не спазвам всички правила в мангата, не спазвам всички канони. Другото, което е, че добавям от себе си. Нали, имам моето образование е класическо художествено и основата ми е всъщност рисуването като цяло и оттам вече сам избирам на къде да тръгна, плюс да добавя, нали, съответните естетически характеристики на мангата в собствените си неща. Това, което всъщност ми дава правото да се наричам манга художник, е факта, че имам няколко награди от Япония за манга, за които ще спомена малко по-нататък, но сега само ги маркирам. Не само от Япония, също имам от Англия награди за манга пак. Специално за Beyond имам награди, имам и за другите си произведения. Също се оказа, че освен автор на първата българска манга, съм автор и на втората и на третата българска манга. Това са други мои произведения, които излязоха горе-долу по същото време, когато рисувах за списание Дъга в периода, в ранните години на 2000-те години в началото. Друго произведение, освен Beyond, са Dragon Last, Бонзай. Имах и колаборация с един много успешен автор на книги и игри от близкото минало, Алекс Султанов. С него правихме комикса Шаман, който също така получи награди от Япония и беше така забелязан. Дори така хората му се кефиха тук в България, докато го публикувахме, но и там нещата просто се поразсъхнаха. Причината да позагърбя малко комиксите беше, че внезапно станах родител и трябваше да осигуря големи суми пари на месец. С комикси това трудно се получава, така че за да издържам семейство и да закупя жилище и така нататък, трябваше просто да сменя малко индустрията. Работил съм в киното като сторибордист и от доста време. Всъщност съм художник в компания за видеоигри, една от най-големите, като аз съм един от основателите на офиса на това е Ubisoft в България. Така че там професионално се развивам, нали, от доста време, където длъжността ми е всъщност експерт character concept artist. Това, което правя е концепти за видеоигри. Отделно правих илюстрации по разни частни поръчки за големи фирми или за отделни издатели, за всякакви такива неща. Така че времето ми просто отиде в правене на пари.
и малко бях позанимарил така комиксите, но страстта ми се остана към тях и затова се наложи сега да се върна. То не че се наложи, просто естествено дойде момента, в който се върна, сина ми поутрасна, той самия също стана художник на комикси. Така има дебютна книжка, която също ще изрекламирам в по-късен етап, но се очертава наистина и той е доста добър. Не го казвам, защото ми е син, просто аз съм изненадан. Цялата работа просто около това е, че всъщност наистина аз правя манга много отдавна, още преди термина да навлезе в България, преди да има дори общество. И отделно имам и ценз за това нещо, като някои от наградите, нали, които имам, нареден съм между имена като авторката на Full Metal Alchemist, заедно с нея сме в една категория, плюс на един от фестивалите в Япония. Това е Japan Media Arts Festival 2004 година, мисля, че беше. Там съм заедно сме рамо до рамо с авторката на Full Metal Alchemist, с Джунко Мизуно, друга авторка известна, с Нана, авторката на Нана и така. С тези произведения съм нареден заедно. За тези от вас, които се интересуват от манга, нали, по-отдавна, би трябвало да знаят за какво става въпрос. Аз съм единственият чужденец класиран там, доколкото знам. До тогава бях първият чужденец, може би имаше един кореец или китаец, но аз съм единствения извън Азия въобще и бях единствения с 3 заглавия едновременно. Това беше първата награда, всъщност, която получих от Япония. Впоследствие имаше още едно събитие, което организира Министерство на външните работи, ако не се лъжа. Японското Министерство на външните работи. Там също участвах и там съм бронзов медалист. Там вече е специално за хора, които правят манга извън Япония. Т.е. специално за не-японци, които правят манга. Там се наредих като сребърен медалист, т.е. бронзов, медалист с други хора от целия свят. Даже тук ми извикаха начална церемония в японското посолство. Имам една много красива японска грамота от там. Срещнах се с посланника, беше така доста приятно изживяване за мен. Дори писах някакъв памфлет за техния бюлетин. Това на снимката сме аз и японския посланник. Просто в тези години изглеждах доста сдухан, защото бях прекалено уморен, имах много работа, бях с 20 и няколко килограма по-лек и така. Те не ми беше лесен живота, но от тези години това е документ. Той като цяло имам ценз, просто да, дори наскоро направиха, когато пуснах Бион наново, наскоро нали, се видяхме пак с хората от японското посолство и те направиха също кратко филмче за мен, с превод на японски, така че вече съм превеждан на японски автор. Имам така история нали, в средата. Въпросът е, че аз самия не се популяризирам особено много, но сега в момента просто възникват много въпроси и така се налага да им отговарям едно по едно. Друго, което мога да кажа в тази посока е, че така, имах възможност да работя с японци, но за мен беше проблем на езиковата бариера, културните различия, етапа в живота ми, на който се намирах, нали, беше малко по-така интензивен и трябваше просто да правя избори. Друго нещо, което мога да кажа за така добърните ми точки с Япония е, че още когато завърших гимназия, кандидатствах в Япония за един университет, който се казва Yoyogi Animation Gokuen. Още го помня, защото просто много ми хареса името. Отделно там имаше един преподавател, който за мен е светило в сферата на специалните ефекти в киното. Той е доста известен, всъщност има много филми. За феновете на филми на ужасите би трябвало да сте чули за Screaming Mad George. Това е един японец, който прави спецефекти дори на Запад за филми на ужасите. Той беше един от преподавателите там. Всъщност това е причината, поради която на мен така много ми хареса точно този университет. Впоследствие те ми изпратиха, бях приет, изпратиха ми един огромен кашон с неща. Кашонът тежеше сигурно 15 кг, 10-15 кг може би беше. И дори ме викаха на митницата да давам отчети какво е това, нали, какви са тия тук. Предполагам, че са мисли, че има бомба, не знам вече аз за какво става. Просто, но добре, че братовчет не беше там, че отваряха кашона пред мен и че да го разпорят още преди да отида до там, но има, нали, още си го пазя някъде като скъп спомен. Имам доста материали от университета. Проблема за мен беше тогава, че от една страна трябваше да науча японски много бързо, защото всички лекции бяха на японски, от друга страна трябваше да си осигуря сам работа, квартира и всичко останало, и от трета страна трябваше да издункам едни $30,000, които за уния години, в края на 90-те, това беше една много солидна сума, това е цената на един апартамент тогава беше така.
Така че се отказах и от това, но за мен беше така достатъчно признание, че просто ми обърнаха внимание, нали, като цяло и ме бяха приели на крехката възраст. Нали, там, тогава бях на 18-19 години, може би. В последствие също се запознах с едно момче, което от Аржентина беше завършило там. Поговорихме се малко с него и така има какво да се научи, нали, като цяло. Проблема е наистина, че индустрията не винаги е много така топла към чужденците. Да, всъщност за всичките комикси, които правя, съм получавал награди, то за манга. За тези от вас, които знаят, нали, другите ми заглавия Бонзай и Dragon Last, това са в други жанрове обаче са тези комикси. Всъщност те са и по друг начин изпълнени, със съвсем друга техника. Но въпреки това продължават да носят духа и естетиката на мангата. В интерес на истината, в Киото, в музея за манга, има екземпляр от моя комикс Dragon Last. Този музей просто събират манга от цял свят, така че това е също, нали, показано за това, че има манга извън Япония със сигурност. В Шведския кралски двор също има моя манга. На времето работех с това дуо Стунджи и Елица, които бяха едни барабанисти и певци, такива много симпатични. Те ми поръчаха да нарисувам за тях кратка история. За жалост там не можахме да направим втори брой, но първият, който направихме, беше към един техен сингъл, не беше за продажба, беше като подарък към диска. И всъщност бяха ми изпратили даже снимка как шведската принцеса държи моя комикс, но това е някъде съм я забутал. И не знам дали ще мога да я намеря отново. Покрай мангата просто ме потърсиха големи компании. Една от тях беше Lexus, искаха да направя илюстрация, която да свързва последната модификация на една от колите им с мангата и анимето. И бяхме избрани, мисля, че 3 художници от целия свят, като всеки от нас трябваше да направи някаква интерпретация на темата. Впоследствие те се изкефиха много на идеята, я пуснаха дори в Forbes, доколкото знам. Има интервю с мен на сайта на Lexus. Други големи компании, примерно Crayola, преди няколко години ми поръчаха един сюткейс да направя за художници на манга, който е изцяло с мое оформление, мои картинки. Вътре има учебник как се прави манга, 20 на 30 странички, който също е правен от мен. Работил съм за Brit Awards, за Times, за Nescafe трябваше да направя комикс наскоро, нали, за един от комиконите, като рекламна кампания. За Nestle, една от най-интересните поръчки. Отделно за Американската медицинска асоциация трябваше да рисувам също някакъв комикс, така че събират се доста неща в годините. Отделно съм работил също и за брандове като Флорина. Има неща, които съм правил за Apple Japan. Отделно има също и мои неща в сборници на Capcom. Има и много други, които в момента не се сещам, но това са горе-долу по-важните. Също през годините бях включен в разни антологии, комикс-антологии, някои за манга, други за комикси. Едно от заглавията е The Mammoth Book of Best New Manga. Там участвам с части от Dragon Last. Друго издание, което е за комикс художници и то за големи имена, между които съм и аз набутан. Comic Art Now. В този сборник там съм сложен между имена като Саймън Бисли и Алекс Рос. Отделно има страница за мен в Световната енциклопедия за комикси, за комикс автори Ламбиек. Също бях поканен да участвам в едно списание за изкуства, световно списание за изкуства, което беше посветено на японската култура, като главната звезда беше сина на Кацухиро Отомо, автора на Акира. И аз бях поканен също като представител на мангата извън Япония. Та има така интерес по света, нали, към манга извън Япония. Хората, които са в аниме средите и аниме и манга средите ме знаят, някои от тях с лошо заслужено, други от тях така с добро, нали, но като цяло съм познат в една малка сфера. Сега една от причините, нали, много от така сегашните отаковци да не знаят кой съм, е, че просто времето, в което бях така сравнително популярен в България, много от тях са били или твърде малки, или не са били родени. И аз реално приключих, нали, така се поизтеглих от индустрията доста преди да се оформи манга средата в България. По този въпрос се надявам, че горе-долу успях да отговоря. Всъщност това, което не казах е, че... Не, всичко май казах. Мисля, че това е